Така. Добро утро. Easter morning. 2 градуса навън, хора в Бирмингъм, но все пак ние сме щастливи. Един чудесен съндей и дано всичко да бъде окей. Ето първото кафе за Easter Day. Може би трябва да сложи едно креш. Обикновено слагам върху тези hot cross buns. Моите не са hot cross buns, защото не ги затоплям. Но това е чоклет, това е шоколад, това е с блюбъри. Като традиционно ще прибавим и българските боядисани яйца. Все пак тук при нас е Easter Day. Сега ще прибавим и крем фреш. Ето да ви покажа. Крем фреш е като нашата сметана. Тук. Кафето е готово. Така че Happy Easter!